Мислиш си, че за зряла кожа ти трябва тежък грим, всъщност е точно обратното. Корейският стил на гримиране прави хората да изглеждат от 5 до 10 години по-млади, точно като актрисите от корейските драми. Здравейте, казвам се Надя и добре дошли в 6-ти епизод от поредицата K-Beauty 101, в която разказвам абсолютно всичко, което знам за корейския грим и козметика. Моля, не забравяйте да харесате видеото и да ни последвате в още такива видеа. Това е все още 6-ти епизод, така че ни очакват още 24. При корейският грим целта не е да се прикрият годините, а това кожата и цялостното излъчване е да бъде по-сияещо и по-младежко. При корейската козметика най-важната част е подготовката. Първо трябва да хидратирате кожата си на слоеве. Започнете с тоник, серум и ампула. Това, което препоръчвам, е да изберете продукти, които са хидратиращи и възстановяват бариерата на кожата. Те трябва да съдържат съставки като например колаген, ретинол, пептиди или секрет от охлюв. Кога не забравяйте и слънцезащитата. Това е най-силното оръжие срещу преждевременното стареене. След като вече сте подготвили кожата си, е време за първата стъпка от грима. Трябва да се избягват матови и плътни фондютени. Вместо това използвайте BB крем, CC крем или къшън и нанасяйте много тънки слоеве. В Корея не използват дебели слоеве коректор, а това, което правят, е с супер тънка четка да се нанася коректор точно върху тъмните петна и несъвършенствата. Следващата стъпка е грима на очите. За него използвайте прахообразни сенки, които са с по-натурални и естествени цветове. Ако използвате течни или кремообразни сенки, шансът те да се насъберат в сгъвките на клепачите е доста голям. В Корея също така вместо дебела и плътна черна очна линия, използват тъмен кафяв цвят от сенките и с много тънка четка нанасят продукта близо до миглите. За устните винаги избирайте хидратиращи формули като тинтове. Интересна техника са градиент устните. Това е техника, която се използва за придаване на младежки обем